собственика вика, бе, вземи 250 лева вземи. Уне вика, вие луди ли сте? И ми показва в техните такова. Вика, и той ми обясни да пробва, после разровихме да видим за какво става въпрос. Абе, 5-600 евро за продават. Дай го пробвай този инструмент, брат. Какво е си го на тебе, аз Дай, служи го те, и ще закачи, и да заговаш. Много Той е някаква странна така цилиндрична френила леща. Предполагам, че трябва да прави някакъв сноп такъв, все едно плосък диск. малко също. Той малкото да е зелено и всеки сил. Хора полски, който във Варна е свален от немска хатка до българската армия. Не я приема министъра на Хитлер. Немската е малко по-изрезана. Не я приема министъра на Хитлер. И ги набутват няколко 1-2 милиона на България. Не знаеш за какво са? Подкатника много рядко може да. Лампи от Виена, газови, невероятно най-хубавата я продадах. Ето Страхотен вестник. Юлия Баджиев. Ето началото на 90-те години нямаше други. Абсолютно без липса. Станции, дето ги имаше. But if you think this Gladius, it's not a Gladius, it's not a Pugio. It's a Russian Tesak. Шомпал, 12 кадрил. Да, дърт шомпал някакъв. Английски. Отдолу Хитлер освободителя. Хитлер освободителя. Да. Чисто украински. Да, Хитлер освободителя. Някои от тях имат и печати. Картичка. Като се връщат до Украина, той нещо го изхвърля. Телена обичат да четат